Здравейте хора! В днешното видео ще ви разкажа малко повече за миналото ми видео и по-точно казвам на Линшо да бъдем приятели. Така, тя ми отговори, нали, имаше хубава така да го кажа, като след всички нали, лоши коментари, които бяха, имаше и хубав проблясък. Линшо ми отговори, но за това малко по-късно. Така, първо започнах с видеята, в които пеят нейната песен. Например, Жива за малко, или Така сме си добре, или Главоболие на Линшо и Дени. И изпях ги. Първо започнах с Жива за малко. Тя събра най-много гледания от всички. Качи ги в TikTok и Instagram, ако искате, можете да гледате. Събра най-много гледания, мисля, че около 26 500 гледания. Точно за лайковете не знам и за коментарите, но събра много хейт коментари, което беше, нали, изключително не гадно, ами просто беше смотано, така да се изразя. След това качих втората и песен Така сме си добре. Тя събра около 2000 гледания някъде толкова, но също събра доста хейт коментари. Изпях най-новата песен на Линшо и Дени, която беше Главоболие. Тя също събра мега малко гледания, мисля, че около 600 гледания или 1000 гледания вече, но няма значение. Имаше лайк на всички видеа от Линшо и коментар. Така, значи във всяко едно видео тагвах Линшо, но в крайното, в което изпях Главоболие, тагнах и Дени. И не знам защо събра толкова много малко гледания, но няма значение. Това е друг въпрос. Много хора писаха много хейт коментари, но като разбраха, че е за видео в YouTube, спряха, нали? Имаше и много добри коментари. Браво на тебе, продължава в същия дух, което много ме зарадва. И това също е хубавото на да си чак инфлуенсър, не, но да си човек, който качва видеа, креатор в социалните мрежи. Защото има хора, които те изпълват с мега яка енергия, има хора, които те дразнат до такава степен, където можеш да ги убиеш, но за тях няма значение. Те си знаят, те обиждат, така че нито ние сме ги обидели, нито нищо. Те са си хейтерите. След като видях всичките тези хейт коментари, писах на Линшо на едно нейно видео. Линче, как издържаш толкова много хейт коментари? Не ми отговори, нали? Обаче това беше най-интересният въпрос, който съм ми задавал. И, нали, исках много да ми отговори, но така и не получих отговор. Както казах, качих видеята и в Instagram, и в деня, в който качих видеото в YouTube, както знаете, си правя в Instagram нещо като реклама на самото видео. Качих самата реклама и Линшо даже мисля, че я беше лайкнала и мисля, че даже гледала видеото в YouTube, което беше доста голяма радостна новина за мене. И също така аз също много се надявах тя да го види цялото това нещо и да види колко много се опитах, нали, да и привлеча вниманието един вид. И получи се. За жалост, за деня, в който тя ми писа, ми сложиха на TikTok акаунта възрастово ограничение. Нали, разбирам, сигурно защото е имало много хейт коментари и те са го забелязали веднага. Събра около 25 000 гледания и просто TikTok видя и мен и решиха, че съм под 12. Не знам как го решиха, ама няма значение. Но както и да е, все пак живота продължава, ще направим нов акаунт или това можем от 14 дневен срок да го
да го отменим един вид. Така че ще се пробвам да го отменя. Но, нека да покажем на TikTok, че няма значение на колко години си. Важното е, че може да правиш съдържание. И отивайте бързо да гледате видеята. И това може да го лайкнете, да се абонирате за канала и да пишете по едно коментар, защото ще има giveaway. Хора, giveaway ще го разкрия в другото видео какво ще бъде. Така че гледайте другото видео, лайквайте и до след малко, до след една секунда. Така, след това в Instagram, както казах, бях качил нещо като реклама на самото видео. Лин ще го лайкна, сигурно е гледала и самото видео. След това и писах в Instagram, но тя не ми отговори, което беше гадно, но няма значение, сигурно не го е видяла, защото както знам, хората, които създават съдържание и които са обичани и гледани, получават супер много SMS-и, Instagram много им пишат, но няма значение, как се да е, всякога ще ми пише. Така, но след това видеята, които качих и в Instagram, събраха също много гледания, даже доста гледания, като за Instagram доста гледания събраха, но също така и много хейт коментари. Но не бях чак толкова, колкото в TikTok. Сега да си поговорим малко за TikTok видеята, които качих. Искам пак да кажа, в TikTok и в Instagram видеята бяха за забава, за TikTok, така да е, за YouTube. Бяха просто за видео, нали? Пречистите умения не са на чак толкова високо ниво, да, знам, уча го, пеенето, не съм на такова високо ниво, нали, имам музика, аз съм в музикална паралелка, но както е, десето го няма от темата. Брах супер много хейт коментари за това как, примерно, бях го качил в 9 часа, но на някои хора им е излезнало в 1 часа през нощта или в 3 часа през нощта. Искам просто тези хора да ги питам, какво правите толкова късно през нощта да гледате TikTok? И това ми е въпроса. Не съм аз виновен, че ви излезнал от това видео. Също така събрах много гледания, така да е, коментари, хейт. Има един боксер, който е роден в Дагестан. И така, и с него събрах супер много снимки в коментарите. Също така, много коментари изтрих, защото бяха супер обидни и с тях можеха да ми банат акаунта. Така че, защо съм ги изтрил, не защото искам да ги изтрим, просто да. Също така, събрах и много положителни коментари, като тук някъде ще излезнат. Като продължава същия дух, много хубаво пееш, браво, поздравления. И в Instagram много хубави коментари събрах, което за мен е голямо постижение. Също така в видеото, което качих в YouTube, събрах също доста гледания. Събрах и един... също не съм го събрал, ама писаха как ще го събера от небето или ще го хвана. Та ме писаха, че много им е харесало видеото, за което аз просто много съм доволен от това, че им е харесало. Даже има хора, които уважават труда на креаторите, така че не бъдете хейтери, ако ще станете ютубъри или тиктокъри. Първо пробвайте, после обиждате. Така че никой не е заслужил да го обиждате, така че да. За финал искам да ви благодаря, че направихме супер много гледания в YouTube, TikTok и Instagram, за което много ви благодаря. Вие сте моето YouTube семейство. Така. Тази цел на това видео е да направим около 1000 абоната. В следващото видео ви разкривам какъв ще бъде giveaway. За да участвате, трябва да се абонирате, да лайкнете и да коментирате.
Така че, бързо направете тия условия и до другото видео. Ай!